И здравейте хора, аз съм си Roxbg и днес ще играем Майнкрафт оцеляване. Ще оцелявам, но между другото и при мен са Гаспар БГ и Здравейте. Драго БГ. Здравейте. Добре, че сега трябва да започнем да събираме дървото, дали? Да. Направи си крафтинг. Чакай. Да се събера блокчета. 3 блока ти трябва за брадва. Да. Крафтинг и прочее. 3 блока ли? Да, 3 блока държу. Добре. Аз отдавна не съм играл Майнкрафт оцеляване и... Не. О, чул зомби, брат. What the fuck, наблизо има спаунър на зомбито. Да, бе. Не спаунер, бе. Сигурно някъде под земята. Не ли чух, може да е Не може да спаунър. има през ден. Не, тук няма спаунери, има ги в дънджените. Ще сгори. Да, бе, той ще сгори. Ох, също не му скачам, да. О, тук Да, гъба, може да си го направиш като къща. Да, бе. Щупи това отгоре. Чакай, аз мога да... Чакай, си я направя като къща. Да, това е... What? Съплик. Няма съплик. Много искаш. Не бе, човек, какви вършиш, бе? Да ги щупат тия тук. Ама тия ще паднат. Човек, ти си фул, ну. Чакай, ще... Какво правиш? Ще събера още малко дърво. И за какво ти е? Не знам. Направи си кирка, може би... Да, бе. За камък. Чакай. Не, бе. А може би от тази кирка... Не, трябва ти силк точне. Чакай. Леле... Оски. Тя си съм. Пръчки. Че за какво? Ще си взема... Не. Мечът не Брадва. удря. Брадва. Брадвата удря повече. Да. Добре, да. Удря Си... Не, но е по... Нямам дърво. По-близо трябва да биеш с нея. Да, мога Но да... взима по повече. Да, но по-близо. Така зомбито може да те удари. Да. А с мечът е по-различно. Тук може да се направи легло, но трябва да убият тия. Овцете. Да. Овците. Овцете. В най-новата версия ти трябва само бяла вълна за бяло легло. Да. Аз дали съм на нея. Чакай. Аз знам. Не, тя ще нещо. Не, бе, аз мога да се построя така под земята. Ето това, ако сега се появи хиро, време. Едва. Но то в тези тия версии не го няма, нали? съществува. Да, бе, няма... Чесъл. Имаше, щеше да бъде много. Те ще ме убие. Да, аз на компа, като играх веднъж, съм на, както се казва, креатив. И там се опитах да го призва, и защото бях на 1.1, най-старата версия. 1.0 ли беше? Не знам. 0 бе. Не, 1.0, това най-старата. Не, бе. И вече играх там и по едно... И вече... Как да ти го обясня сега? Почнаха да се чуват странни звуци, купчетата сами се чупеха. Това от хера бе тогава, бе. Аз пък си И построих замък. запалиха къщата, човек. Аз пък си построих замък и той щупи 2 блока и влезна в замъка и ме уби. Мен пък ми запали къщата. Добре, Например, ако искаш да отидем да плуваме или да копаем замина, Замина ще е по-готино. Мина, да, ще е по-готино. да, мога да не ме захванат, защото също нямам брони. Абе, човек, за какво? Нали за това трябва да ходиш в мината? Да, бе. Да, бе. Но, Вземи си камък. Чакай. Добре. Хора, един въпрос ще ви питам. Някой от вас знае ли как се правят чейн броните? Не. Пишете долу в коментара. Те не могат да се правят, бе, човек. Как да не могат? Тогава ще ги има, бе. От ние, което са на пикселите, ли, бе? Да. Но те не можат да се крафтнат. Тогава защо ги има, бе? Откъде да знам, но не могат да се крафтнат. Няма никакъв шанс. Има начин да ти се паднат, но да ги крафтнеш, не. О, тези брони. Знам как се прави. Как бе, те не могат. Доган. От огън. Как от огън, бе, човек? Да.
Ама. Да, Да, бе. Блейзерол ли беше, не знам. А беше това. Как? Я съм забравил. Човек, тук няма нищо, бе. От чия ли се правят? Не знам. Аз това не го знаех, сериозно. Може да ги вземеш от зомби. Да, от зомби знам, но не знах, че може да се правят. Тук намерих. Не. Ох, много е тъмно, бе, човек. Чакай, трябва да намеря първо коло. Коло? Да. Това не трябва. А добре, кога си направиш печка? Кога си Вземи направиш дърво печка? и пак може да се направи. Да. Да, бе, то с дървото дали става това Да, с дърво трябва да може да направиш печка. Да, бе. Арт. Чакай си взема това. Окей, защо си харчиш кабелстона? Остави си 9. Ма не мога да изляза. Да мога. Чакай, ще се оставя. Ще си оставиш 9, ясно. Да. Ето. 13 дори. 13. Може да направиш и една брадва Ами аз имам и брат. една лопата. Да, бе. Каменна. Каменни, да. Лей, чак мога ти направя страшно готина къща. Брат, мина. Чакай, първо ще си това. Факли. Да, факли. Факла или какво, не знам. Торч. Чай само, ако трябва ми печка. 5 такива имам. Мога да си направя една брадва или една кирка. Ай, ще направя. Да, по-добре кирка, защото... Ако намериш айрон. Да, бе. Оня път играх в един сървър оцеляване и намерих страшно много желязо, че успях си направя цял сет. И един меч. Това е страшно малко желязо. Добре, чакай сега. Те Човек, печката, бе. аз в едно оцеляване имах около един чест пълен с такова. С айрон. Как са айрон, бе, човек? Не айрон, човек. Стеково с от желязо, айрон. да. Чакай, бе, защо не... И после, как да ти го обясня? Мога, бе, ето. Аз Сега може да се... бях в една пустиня, оранжева ли беше, не си спомням. Беше пълна с злато. Ще ще си хвърля. Те са пълни с злато, знам. Защо не иска да се пече, бе, човек? Чакай. Служи дърво. Слушай, човек, Ами не иска. от този един чест Първо дървото. си бях направил 2 стака айрон блока. Чакай. Това беше... Иска. Дори тук трябва да се падне това. Не знам, не иска. Не гори. Чакай, бе. Чакайте малко, хора. Сега ще се върна. И добре, ето ме, хора. Сега ще легна да спа, че... Малко поиграхме извън кадър. Да. Звън кадър. Какво там? Кое, бе? Какво това там? Кое? Горе. Каквото? Чест! Да, fuck is this? Какво? Трябва да проверим какво има в него, бе. Чакай, ще проверя. Чакай, Хора, да знаете, Драго отиде навън. Ние останахме, той след малко ще дойде. What the fuck? What the fuck is this, човек? Какво това е, брат? Не се чудо. Уоу! Сега ако се направи още половин сет и айде, съм готов. Ако човек сега се падне във още един такъв чест, направо не знам какво ще стане. Не знам. Имаше и сет, половин сет и диамантена кирка. Това ще ми помогне за нещата. Да. Чакай, тук си има факли. Човек. Да, бе, човек. Чай сега да проверим какво има. Ако намериш Diamonds, what the fuck, как е оформено? Ама тук няма нищо, 3 човек. на 3 е оформено, човек. Чакай да не я хъбя. Ще се взема другата, каменната. А човек, ако намериш диаманти, ти нямаш друга освен с диамантената, така че... Да, бе, човек. Това Леле, е как добре. искам да намеря на редстоун. Защо ни е редстоун, бе, човек? Човек, аз съм много добър с редстоун. Чакай да си взема нещата, бе, човек. В новата версия са направили така, като скачаш на леглото и... Не знам как. Като да скачаш на слаймблок. Да. Чай да се наместя, че... Готино, нали? Да, бе, много готино е, човек. Пас късмета. Да, наистина. Ти е по-бързо.
си взема нещата. Сега трябва само да не умирам. Да знаеш ли на команда, където като умреш? Не знам. То и аз не знам да човек. Тук нова мина. А хора, да ви кажем, сериозно, не сме читнали. Да. Просто не знам, Къде ми се привидя тук желязо? от самата си играли, не знам, бъде ли това? Не, ма това е на компютърът ми там. И аз там бях намерил. Тук намерих кол. Човек. Кол. Кол, човек. Виждам, не съм сляп. Знам бе. Чакай. Добре. От самата игра ли е това, ама много як късмет. Не знам. Хора, другия клип ще се заснема около 7 часа до вечера. Съжалявам, няма да има стрим, но 7 часа до вечера и го очаквате 8 да е качен. Да. Ако не е 7, да е 8 тогава. Да. What, лава? Значи ли набли... там продължение. Не, ще Чакай, трябва да... сгориш с прилива, човек. Да, спра някакво. Да, трябва ти купче просто. Чакай, ще взема и това, защото това не ми трябва. Да, не ги ползвам. Не! What? Ау! Нуб, ратард. Чакай бе, човек. Трябваше да има някъде. Ратардски нуб. Чай бе, ще взема един... това. Ще вземеш, да, много взимаш. Май. Кабостно ли е това? Да бе, ще си го взема след това. Абе, не дей бе, човек, не дей, остави го. Как ще... What the fuck, кол? Чакай, къде го... Под лавата. Добре, че я спряхме, човек. Ако се беше опитал да предскочиш, ще да умра. Оня път! Аз пък от смях да умра, човек. Знаеш как ще да загинеш? Брутално. Да бе. Абе, то аз съм достатъчно кол. Чакай. Да му се не види, гледай, човек. Се връщам, че... Що за мини, бе, човек? Що за мини ми кажи? Хора, до вечера ще е втората част на това оцеляване. И 12 минути ми е клипът, Очаквайте го. Да, очаквайте клипът. С нетърпение. Или пък с търпение. Да. Ще е готин. Тук има вода. Това там, какво е? Тук къде... не, това е камъни. Не, мина, човек. Нова мина. Къде е, човек? Ето. Хора, в другият епизод ще продължа. Ще експлорнем тази новата мина, където намерихме. Да. Това ще от клипът. Ако ви е харесал, не забравяйте да се абонирате, да харесате клипа и довиждане.